Здравейте! Тук съм на Бялата вода, малко под връх Българка. Днес е прекрасно времето, както се вижда. И сега се спускам към Сливен, който искам, може да дойде тук на разходка, на планинско колезене, както съм аз. Кой както иска, препоръчвам. Приятно гледане! Нагоре, както пише Костова чешма, и горна точка можете да хванете пътеката за лешоядите. И също друга любима пътечка. Но днеска съм тук. Готинко. О, така малко, така. А така. Опа. Готино скокче. Thank you.
И някак гледаме с ваща леви. Май ще се почува. Да продължавам. Почва да става технично. А то камъните корени. Ха! Имаме с камъните. Готинко. Беше няма хора днеска.
ходиш ти, бе. И нещо влезе тук. Някакво насекомо беше. О, добре. Че за тук? Ах, ти знал, че врачко.